Нека да разгледаме часовника и да определим колко часа показва. Часовникът има две стрелки. По-късата стрелка, която показва часовете, и по-дългата стрелка, която показва минутите. Можем да започнем с часовете, след тази по-къса стрелка. Преди да определим часовете, може би забеляза, че нашия часовник не е надписан. Така че нека добавим надписи. В горната част на часовника, ето тук, винаги е 12 часа. От тук тръгва часовата стрелка. И после часовата стрелка наистина има отношение само към тези по-големи квадратни деления. Когато тя се завърти по кръга до първото от тях, тогава е 1 часът. И когато стигне до следващото, 2 часът. И 3, 4, 5 и така нататък. Докато не се придвижим по целия кръг обратно до 12 часа. Това е нашата часова стрелка. Нека погледнем нашата часова стрелка, ето тук. Виждаме, че тя едва задминала 10, но не е стигнала до 11. Това показва, че е след 10 часа. Може би 10.05, може би 10.30, но все още няма 11. Значи можем уверено да поставим 10 за часовете. Сега нека преминем към минутите. Ето нашата минутна стрелка изглежда, тя сочи това малко деление тук. Минутите са по-кратки и се означава с по-малки деления на часовника. Минутната стрелка започва отгоре, когато минутната стрелка е била тук, е било 10 часа. А след това се е преместила с една минута напред, значи е било 10 часа и 1 минута или 10 и 1. И 2, и 3, 4, 5. Това е 10 часа и 5 минути. Продължаваме. 10.06, 10.07, 10.08, 10.09, 10.10 точно тук. И вероятно схващаш модела, той продължава така. Това тук е било 0 минути след 10 часа. И така било е 0, после 5, 10, значи това деление ще бъде 15. Продължаваме да броим през 5. И после още една минута след него е 16. Значи часът е 10.16 или 10 часа и 16 минути. Ето още един пример. Нека отново започнем с часовата стрелка. И познаваме надписите, знаем, че това е 12, 1, 2. Можем да продължим да надписваме по часовниката стрелка, сочи точно тук, така че не е нужно. Часовата стрелка е между 1 и 2. Значи е след 1 часа, но още не е 2. 1 часът и нещо. И като погледнем минутите, виждаме, че е доста след 1 часа. Минутната стрелка се е завъртяла по кръга. И запомни, това са 5 изминали минути. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Не трябва да стигаме до 45. Нека да се върнем до 40 и сега просто да броим през 1. 41, 42, 43, 44. Минутната стрелка сочи тук към 1 часа и 44 минути или 1,44.